малко скайден. Ай, хубаво да си изкарате. Поздравя. Мерси. Ще видим. Те лайк се обадя, баба, ще да помните. Добре. Ай, весело. Чакай за филма тук. Не да Кадър. Да се запечата, утре ще го изземе и нищо няма. Снима и ремонтът да е. Да. Дава да гледа. Да има главни хора, няма главни хора да ядат. Веско, право столото отида на Петко на Петров, на бордюра оставя да виж кой ще е. Да сбият. Столото ще излъчи, отмисят. И тук са на заврисане, флуп. Цар, Ванко, цар. Кой е най-добрият рибар през година? Айде, аз не мога, защото аз не съм Сгъваш? близки по... Правиш една водка. Вътрешно чувство. Вътрешно. Аз знам какво И ще ти сгъваш и ето тук минавам се. Обаче таен вод. Бързаш се газа, гаш го и се очистваш. Важно за нас. Но отпускаме тук. То ще обясня нататък. Ама чакай малко. Мога ли да питам нещо? Уточняващи въпрос. Може ли този човек да не е от нашата маса? Да, може да е някой друг. Мога да дам пример. Примерно може да напишеш Рамбо. Някой ще написа Галенския. Добре, чакай, не така. Стани горе, бе. С него да вас не мога. Горе, бе. Чакай. Абе, дръжбе. И двамата хвали. Тук семейни модели, много да са. Ама чова не го си, бе. Я да видим колко години. Стискате, бе. Евгений с две ръце Обаче ти казва ли? Зорна. Още на минута да ходиш. Моля. Зорна. Още на минута. Веско. Тук ходиш. Така, а тук ходиш. Ясно, де го знаете? Ама кой пише? Ни диря прави, нищо не прави. Да. Как купи се един бе, банак, аз им разбирам. То се е вогледа. Не искам. Да. Ето така на траката. Значи важен беше контрол върху летището. Значи